Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където съм подготвил нещо, което не съм правил от наистина много дълго време. Докато чаках един апдейт, Монстър и Коцака ми дадоха като идея да вляза в сайт, в който се разговаря с непознати. Нещо подобно на Omegle, но този сайт за първи път го чух. Та, какво направихме? Влязохме в него. Аз викам, ай, ще пусна да записвам, защото може да се получи готино. И стана брутално яко. Така че оставам ви да гледате клипа, а ако искате това нещо да се превърне в поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 20 000 лайка. Също така, ако има нови хора в канала, могат да се абонират, като си включат и камбанката, за да ме следят всеки ден. Освен това, днес стрима във Facebook ще започне може би към 20:00, нямам идея. Линк към Facebook страницата ми може да откриете долу в описанието. Също така ще кача и клип, в който ще ви напомня, че започвам стрима, защото не се знае точно в колко часа ще започна. Ще играем новият сезон на Fortnite с Ивчо и Чичака. Така че не го изпускайте. А сега приятно гледане. Айде още един човек. Аз отидам да си вземам киселото мляко, брат, си взех еклерче. Тай, чек. Здрасти. Рапър ли си? Не, ама сега се усетих, брат. Ама, ай майната му, стои с такова, така. Не. Нещо не разбрах. И аз, човек, на тейпе. В момента, за пръв път кринжвам, като съм пиян, човек, защото, да. А защо кринжваш? Какво е станало толкова? Ми, като се замисля, нищо не е станало. Тъй, че да. Кошака, не знам кошака. Ай, кот тако. Кажи нещо, брат, защото аз не знам какво кажа. Откъде си? Шумен, село близо до Шумен. По-конкретно, да. А с какво се напил? С какво съм се напил? С вино от на баща ми. И май ще се напия още. Щото... Човек, почти съм сигурен, че съм на стрим и не знам какво да лафя в момента. Или поне ще съм в някой клип. Ама, да. Поли ма брат. Имам един въпрос, брат. Да. Ако съм на стрим... На клип си. А, добре, ако съм на клип и ако... В смисъл, в клиповете, ако пуснеш някаква музика, възможно ли е да те банат? Защото винаги съм се чудил това. Не, но можеш да получиш копирайт, което нали, е за авторско право, за което нямаш право да пускаш, нали, съответно, ако няма платен лиценз. И това ти вреди на канала, като цяло не може да бъде одобрен. Ам това ще свърши ли работа? Кое? Аз мога да го кътна, не го прави, смисъл. Мога, кътнеш, верно. Баси, хуя. Иначе си няко сали имаш. Малко да, обаче съм твърде рошав. Приличам на ананас, като смахна качулката. А затова съм с къса коса, защото и аз бях така. Еми, кога? Те ли? Пас филма. И те ли? Кой така? Между другото, сигурен съм, че ако си махнеш зеления екран, по-малко хора ще усетят, че си на такова. Ще в видео. Еми, няма как да го махна, защото това нещо е 6 метра и малко ми е трудно да го махам и слагам всеки път. А, да. И ти си прав. Е, те е. Ма като цяло, полезно е човек да усеща кринч понякога. От себе си, което като е от тебе не е кринч, майната. Така е. Иначе на колко си? Познай майната. И причиш ми на към 18. Бах ти една път ми дай 32, брат. 22. Ми то, маняк, човек, тъс ми вика, нали, аз викам познай. И тя ми казва 25. Аз викам, познай пак. И се чудя, нали, в коя посока ще тръгне. Тя каза 26. Пак я викам, познай пак, стигна до 32, аз ма достраша да и казвам пак да познай, защото утре мога ма погреба, човек. Така е. Мисъл, не съзнай нищо.
Пък един път, като бях малък, знаеш какво стана? Какво? Не знам, бях много малък и не помня. Еее! Много тъпо, бе. Много тъпо. Та позерно на колко си, защото не разбрах. А, на 22 съм. А, с една година си по-голям. Еми, вече ще знам на колко си, значи. Да, на 21. Да. Мич, той е, то не е лошо. Е, не! Въпреки, че ако бях по-малък, ще же е мега но... Между другото, най-на оферта е човек да си на 17. В смисъл, като правиш простоти, малък си да понесеш отговорност, така обаче е. Си голям да търсят родителите. Да. Което е мега офертата да си на 17 човек. Тъй, че ако ще съм случайно в клип, трябва да призова всички 17 годишни да бъдат изнасилвачи, наркомани, убийци, друго какво, да бъдат... Кое друго мога се, терорист мога се, ама нето там пак понасеш отговорност. Да, ще е по-трудно. Да. Не знам кога да се набри. Ето това е достатъчно. Не, чакай, всички 17 годишни да са защо? Защото улесняват мъжете. Ама така не улесняват себе си. Напротив, улесняват много себе си. Защото знаеш колко нета ще спестят? Което си улеснение. В смисъл, някакво... искаш да пием кафе, тя вече го и налапала, брат. В смисъл, боли. Ама то така, като е твърде лесно, не е по-интересно. А. Не е интересно. Мен напълно ми е достатъчно. В смисъл, аз нямам нужда от забавление, аз се забавлявам по други начини. Като се напивам и се излагам, изглежда. Да. Поне не правиш така на камерата. Еми, да, това е защото... Аз съм жена, обаче съм се направил на мъж, защото да... О, в този път не можах да измисля никаква смешка, тъй че да. Поне не правя така на камера. Да. Въпреки, че ще е по-малка излагация, като се замисля. Ще да те махна просто. Ще вижда лицето, брат. Смисъл, ти по*** мома познаеш. Ти по*** мома познаеш. Така. Пък утре... Пък... Сега те мов... Да... Теща. Само едно ще кажа, ти си най-забавният, на който попаднах, откакто снимам тук, така че... Да. Хората ще си скефят най-много на теб. Това е кът казваш на мацките, ти си най-красивата. Пък ти двамата знаеш, че тя не е най-красивата, брат. В смисъл, нито на тебе ти най-големи, нито тя е най-красивата, ама е важно е да се лъжиш ти, бате. В смисъл, да. Те обикновено не ти казват, имаш най-големия, ама ти казват, ти лежиш най-яко. Защото няма как да се разбере ти лежиш ли някой друг, защото ти няма... Кой лежи по-яко, защото ти няма шутка и няма как да разбереш. Така е. Нали? Тъй, че... Важно е да справим четки един на друг. Това държи цивилизацията. Ако египтяните не са си правили четки един на друг, нямало да има пирамиди. Сигурно. Не съм толкова запознат. Сигурно не, ама какво те е, брат. В смисъл... От тако. Ами аз ако искаш, ще оставам да си допиеш, то май го изпиде. Еми... Остей ма да си налея. Добре. Хума не каре. Айде, лека вечер. Лека. Шадла хекс. Ява се, я влез фумигъл. Но, знаеш коя, верно. Що не направиш ти фумигъл? Защото искам да си до мен. Аре... Няма брат да... Не, няма да си покажа фумигъл никога при живота си. Искам да те видим. Брат, стой! Стой, няма да търса. Как мога да се скрия, бе? What the fuck? Мене, бе, брат, просто се покажи, че си Shadow Hex. Не, стой. Какво да си сложа на лицето, бе? Чорап се сложи на лицето. Е, шо ми нямаш моята маска, да тя бях оставил. Стой! Ще си взема одеялото, на което седя. Брат, брат, ще те познаят само по бекграунда, често ти казвам. Стой. А, така, напри си една забратка.
Така си напълно като Васил. Стой. Пускай, пускай. Айде. Стой, не. Дори си очила. Васе през салфетка не се вижда. Няма сериозно. Аз виждам! Добре, служи си ги в... Набутай си го в това, за да не ти пада. Дарт Вейдър, ти ли си? По-скоро това е Кайло Рен. Добре, идеално, виждам! О, брат, изглеждаше пич човек, такъв... Давай, давай! Ще има ли някой българин? Кое е това? Ако кончик беше другото, където я определяш с какви го... Ом ти ви, Васей, напиши Ом ти ви. Как? А, нищо ли гавим се тука? Нинджа. А, не, не съм нинджа. Не съм и ети. Да рече съм от Бейби Йода. Дарт Вейдър! Е, бати, луди си готин. Кажи нещо, да. Не ме ли чуваш? Си мълчиме ли? О, ти ще пишеш. Не ме ли чуваш? Не, брато, слабо се чуваш. Кой си ти? Под прикритие съм. Ще познаеш ли? Шадоу! Вен! Първият човек, който ме разпозна, найс. Кажи му здравей. Чакай. Кажи му здравей, бе. Какво става? Какво правиш, бе? А, нищо, лигам с монстъра, той в момента те чува. Ще има ли още клипове? Всеки ден. Гарри Смот. Разбира се, педобер. Чакай. Ти какво правиш този сайт? Еми, нищо тук да не гледам. А, ясно. Кевиш ли си, че се видяхме? Да. А очакваш ли ме тук? Как само от първия път да познах? Аз погласах. Ами, да. Аз опитах да говоря по различен начин, ама това тук твърде ме задушава. Окей, радвам се, че се видяхме. Бай-бай от мен. Аре, чао. Другия вариант е да се скрия и просто да говоря без да ме виждат и да кажа, ако ме познаят, че ще се покажа. Ако познаят, стола да се появиш. А, така. Стой. Айде. Стой. Тази застана някъде на криво. Когато Shadow Kick се го е срам. Чао. Какво каза? За мен в момента. Моля? Какво каза? Не, наистина ли си, брат? Да! Просто съм си оставил стола да седи, да видя кой ще го познае. Вътре по брат. Мисъл, аз от малък съм те гледал всички клипчета и наспирано те гледам и гледам само стола ти и грим скрина и вика, чакай малко това дали е Shadow, дали е фейк. А това си бил ти човек, майко. Чакай малко една колко, стой, моля. Как си ти? А, добре съм. Чакаме тук една екрана да се апдейтне. Да, снимам. По принцип не беше предназначено да снимам, обаче викам защо да не го направя. Значи в момента съм в клип, така ли? Да, в бъдещ клип. Добре, седим. Чакай. Благодаря, Шадове. Продължавай да снимаш, само да питам, Ark Survival World никога вече няма да снимате, нали? Не, в момента даже готвим сервер на Ark. И до края на месеца би трябвало да имаме Ark сервер, в който ще играем аз. Турбо, знаеш ли го? Знам го, той е доста така... Да, аз, той, Ивчо, Чичака, Монстъра и така, като цяло компанията. А на Ивчо канала как е, ако може да... Ей, сега ще го изпратя. Секунда. Майко човек, в смисъл не мога да повярвам си ти. Да. Е, това е линк към канала му. Добре, запомни го. Еми, тогава да тръгваш, защото в смисъл и други деца могат да искат да те видят и по някое време мога пак да се срещнем. Може. Но внимавай, че са повечето... Да. Знам, за сега не съм попаднал. Той е някакви малки и почва да те пи. О, да. Имаше едни... Бяга се... Ще попаднеш.
Бяха се събрали някакви, май се бяха напили и започнаха да ме псуват, защото бях под прикритие. Сложих си... Къде отиде, бе? Абе, такава кукненска хартия и с одеялото се бях завил отгоре. И... Тия мислиха, че съм се напушил или викаха да си сваля туалетната хартия от, лице... от лицето и... Да. Да, като цяло първоначалната идея беше да ме познаят само по гласа, обаче накрая решихме да оставя само стола да видим кой ще ме познае и... Една минута! Това се замисли, гледам стола и викам, чака малко това. Или е Шадова или някакво момче, което ти е купил такъв стол. Викам, да, кажа Шадова и ти моля, какво каза? Да, защото чук нещо познато и викам, познаме. Добре, брат, това... Това ми е мечта от малък да си говоря с теб и се сбъдна. Радвам се. И в момента на 20 си, нали? Или на 21 вече. Изглеждам много малък, знам. Изглеждам като детенце. Изглеждаш ми на 19 човек. 21, майко. Добре, аз съм на 16, но нямаме нещо толкова, нали? На 16 изглеждаш по-голям от мен. Ами, 1,95 съм. Колко си? 1,95. Аз съм 1,70. Еми, какво да се прави, брат? Как се е? Така. Еми, ще останам да не те задържам и ще се чакам в клипа, ако се видя поне. Да, така, ще се видиш, ще се видиш. Всички, които те гледат, лайк и да се абонират. А, така. Мерси много, лека вечер, бай-бай! Е, то трябва да стане. Ооо! Шадо, как са? Здрасти! Здрасти! Кво става? Супер съм! При теб как е? Ай, при мен е добре! Браво на тебе! Кво правиш ти имаш тука? Ще... Еми, кво правя? Забавлявам се. Аз снимам между ще... другото, да знаеш. Снимаш ли? Да, ще се видиш. Ама ще го кати. Ари, да. Добре. Много поздрави на всички фенове на Shadow Hexa, между другото. Имаш много поздрави от Тедо Лудия. Да, да, чух, мерси. Добре тогава. Айде. Айде, лека вечер. Мерси. Какво? Ето вече си го правиш. Защо? Поне беше закрито. Майко. Ле. Бат Шадова. Ти лут ли си? Здрасти! А, здрасти! Къв е късмета, брат, 9.20 да се падна и да видя Shadow в Home TV? Ама аз и преди те видях, ама ти ме скипна, защото бях направил е така. И тък му си го махнах и ти ме скипна. Даде. И аз в същия момент, нали, скипвах някакви хора, защото само ма тук. О, да, знам! И други работи има, ама няма да коментирам. А да, и това видях вече. Да. То тук само такива има и аз скипвам и знаеш, виждам как, нали, в последния момент си мах сърката, ама аз вече съм цъкнал скип и викам, ти добре ли си, брат, как ще скип? Вчера пик пука беше тук, аз пак го скипнах. Беше супер тъп. Не знам. Тебе... Аз този сайт, между другото, днес го научих, защото днес ми го казаха и е така на майтап чаках да се апдейтне една игра. И докато чакам апдейта, реших да пусна запис да видя какво ще стане и то вече стана много забавно. Но тук така всякакви има. Но нали повече са някакви дето с псуват и това? Да, псуваха ме много! О, много ясно. Ти май нищо не си им казал и те правата наливат. Давай. Аз и дума не съм казал май. Не си спомням. Просто мълчах и гледах сир. И то е достатъчно само да седиш да те наливат. Да. Иначе да, между другото като и смениш тези националности също има разни интересни. Особено в Канада. Занимава. Какво толкова има там? Е, сега, виж, смени го на Канада и почни да търсиш шега. Добре. Няма да издавам тайната. Ще разгледаме. Между другото, ти да не снимаш YouTube. Не. Или просто снимам такива, да. А, супер, а на колко си? На 16. Сега тази ще ставам на 17. Мале, изглеждаш по-голям от мен. Изглеждам по-голям от теб. Да, поне така изглежда на камерата. Не знам. Не знам. Аз не знам. Що, ама ще има ли сега контент в YouTube? Ще има и ти ще се видиш. Добре, ще ме сложиш ли? Да. Значи subscribe, comment, like, всичко. Да станете член
Много ясно. А така. До края на седмица ще го правим. Добре, ако не се видя в клип, няма да лайкна. Ще се види спокойно. Добре. Айде, мерси. Лека вечер, чао-чао. Лека вечер, чао. Ама той записа пак ми спира. Сам спира. Не, си без място на компютъра, може би ти свършил паметта. Не, това гледам, имам място, защо записа ми спира сам. Пропуснах няколко човека. О, не. О, не, трябва да продължа. Окей, отивам да си взема кисело мляко. Е, сайдо. Окей. Аз лично. Ти кажа честно, допреди малко търсах един който ми се крие тук из мрежата и не мога да го намеря. Аз, ако намеря ще го смачкам, ти казвам, братан, често казвам, напръжно на пресерета на тази. Да, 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 да. Какво беше това? Майко мила! Вау! Пак не те чувам обаче. Нищо. Лека вечер! Здрасти отново! Значи, здрасти. Искам да ти кажа, че преди не се е записал, защото клипа беше спрял, така че хората те виждат за първи път в момента. И... Аз съм, значи, от бъдещето, от миналото, тук... Ами, какво да кажа, значи пак, subscribe, лайк и камбанката. Да се знае. Между другото, ти откъде си? От Пловдив, предполагам? Ами, уча в Пловдив, ама съм от Стамбулийски, са и тук към уста. Да, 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 знам къде е Стамбулийски. Да. Така. Пак да кажа. Цъкам, Days Gone са на PlayStation-а, Лига играя, взех си за 3 евро от Ubisoft, Six Siege, двойката, и не я цъкам. Така. Да, хора, така, защото записа беше спрял, не знайно защо. В смисъл... Ти беше един от последните хора, на които попаднах и тък му бях решил да спирам клипа. И когато гледам бутона за спиране, то пише старт. Аз викам, what? И погледнах много нещо. Тъпо. Пак... Поне пак съм, пак съм се, сме се намерили. Да. Айде, бабай. Добре. Лека вечер. Чао. Лека. Еха, не съм вярвал, че ще се получи толкова яко. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!